Канала Джудека. Ще изминем 4 км с корабчето, за да достигнем до пристанището, което е съвсем близо до площада Сан Марко. Вдясно острова, който виждате, е остров Джудека. Широк е 200 метра. Пътя, който изминаваме с корабчето, по пътя ще видите много интересни сгради след малко вече, когато влезем в канала Джудека вляво и вдясно. Всички те са с много богата история, повече от 18-16 век правени. Трончето, място, където хванахме корабчето, е главното пристанище на Венеция. От тук тръгват много кораби, круизни кораби също, в най-различни посоки. Ето сега вдясно се вижда много добре остров Джудека.